Остарявам, никак не ми е приятно. Става така, че изборите, които съм направил до тук, решенията, които съм взел, вече започват да изглеждат окончателни. Вече нещата много по-трудно се променят, посоката много по-трудно се сменя и това, бих казал, ме плаши. Примерно, едва ли вече в този живот ще стана баскетболист или пианист. Ето, за пианист абсолютно късно. Искал ли си? Не, никога. Дилемата е дали сега аз трябва тук нататък живота да го бутам в някаква посока, в която искам, или трябва да го оставя да ми се случва. В света на възрастните има някои неща, които не са особено приятни. Отговорността, примерно, за собствените, за изборите, които правиш, е едно от тях.